Добре дошъл в Светлопът, канал за връзка с Висшето. Много хора питат как да чуя висшите същества, учителите, висши аз и помощниците. Не ги виждаме, но ги чуваме. Вътрешен глас или усещане. И днес споделяме бърза практика за връзка базирана на опит. Седни тихо, затвори очи, сложи ръце на коленете с длани нагоре. Дишай бавно, вдишвай. Аз съм отворен. Издишай съмненията. Попитай висшите. Какъв е отговорът за въпроса, който си задал? Слушай за тих глас в ума, топлина в сърцето или импулс в тялото. Или просто мисъл, която дойде от нищото. Канализираме енергия за да усили връзката. Чули нещо? Това е прост начин да се свържеш. Ако работи за теб, лайкни, коментирай какво чуй, се абонирай за повече напътствия от висшите сили. Светлина и любов в твоят Светлопът.